някои родини О, виж това. Тясно ковчег пълен с скарабеи. Знаеш, чувал съм за обръщане в гроба, но за да поемеш тяло. Знаеш, египетския ми е малко раздяснал. Това просто в раза. Хей, това не беше толкова зле, освен че чувам този шум. Това са скарабейските бръмбари. Мисля, че са привлечени от светлината. Сега те са! Това е всичко за измислено.